Здравейте хора, аз съм Лайдет и вие сте с канала на Хетрис България. Днес ще играем Clash Royale и почваме нови серии, които се казват Road до 11 арена. И да, нека започваме. Може би ще почна с Giant. Също така само ви кажа, ми се падна принцесата, но още няма много хубав дек с нея. Окей, той може би няма друга карта. Знам ли? Ще направим ранно комбо. Ако има електро, взе всичко. Така да видим какво ще направят моите миньони срещу неговите. Оп, малко ми заби. Това се опасявах да не стане. Ще пусна така, защото няма какво друго. Да, като стане така е гадно. Но все пак успяхме да се защитим. Това дек има малко повече спелове, но така да им вземат малко демидж. Торналото, ако се питате защо го ползвам, заради спаркито, като ги придърпам, нали, то ги удря всичките и така е по-ефективно. Да, браво, найс. Вау! Окей, той се отказа. Не се. Окей, взехме му две. Това са дори да не вземе едната, която ще се опитам да не му я дам. Да, окей, първа победа. Ще направя 3 битки. Окей, пак имаме Giant в началото. О, супер! Той пусна от моята страна. Сега да пусна нещо, дето ще мога да го ерона. Тук мислех, че Giant ще оживее. Той ми взе лек демидж на дясната кула, но нищо, което трябва да се притеснявам. Ще почна от тук. Питайте се защо. Защото след това ще се опитам за 3 направо да го взема. Този дек, ако нямате Електро Уизърд или
въобще нещо, което може да прецака, нали, спаркито, да го направи да го ресетне един вид, е почти невъзможно за спиране. Окей, той се използва ламбъра. Той се опитва да направи комбото Giant Grave, ама май много не му се получава. Всъщност, я дайте от тук се защитаваме. Виждам, че иска тази кула. Но ще направя всичко възможно, за да не я получи. Съжалявам, че малко не говорех, ама някой път като се съсредоточа и забравям за видеото. Та да. Втора победа. Сега ми се иска да победим пак. Също така благодаря ви за напоследък добрите отзиви, особено на по-скорошните клипове, направени от Stanford. Там има доста добри коментари и на това на честа опенинга. И вече имаме 32 абоната. Той Stanford наистина прави качествени клипове. Все пак телефон има по-хубав. Има по-добра резолюция. Това го пуснах, защото нямах друго нещо, което може да спре мини пеката. Той има електро, така че ще пуснем сълза тук. Точно това, дето ви казах, ако има електро. Поне електрото има малко хелт и ако го дистрактна с нещо друго, спаркито ще може да го унищожи. Това беше малко тъпо. Ето за това ви говорех. Естествено, че ще има Fire Spirit. Явно сега ще се чакаме. Да, това не обичам да става, като трябва да си пускам някой спел.
Той също се защитава като... Кажи ми, че ще го взема сега. Само един път. Моля ти се. Yes! А така, 3 победи, хора. Добре, този клип се получава добре. Благодаря за гледането. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте, ако е така. Лайквайте, ако наистина ви е харесало. И се сабскрайбвайте за канала ни, ако ви харесва това, което ние правим. Благодаря пак за всички 32 абоната и до следващия клип.